В оживения мравоняк, дълбоко в сърцето на шепнещата гора, живееше малка мравка на име Анаис. За разлика от другите мравки, Анаис имаше големи мечти, които надхвърляха събирането на храна и строенето на тунели. Тя мечтаеше да изследва огромния свят извън мравоняка и да постигне подвизи, които никоя мравка не беше дори си представила. Нейното живо въображение и любопитство я подтикваха да действа, но това я отделяше от другите. Другите мравки често пренебрегваха нейните мечти като чисти фантазии, прекалено заети с ежедневните си задължения. Една прохладна сутрин Анаис реши, че е време да последва мечтите си. Когато слънцето надникна над хоризонта, тя събра малка торбичка с трохи и се отправи, оставяйки познатия уют на мравоняка зад себе си. Малките й крачета я пренесоха през високи треви и покрай блестящи капки роса, които изкряха като скъпоценни камъни. Тя се удивляваше на ярките цветя, всяко от които беше гигант в нейните очи, и слушаше песните на птиците, които сякаш отразяваха нейното чувство за приключение. Пътешествието и не беше без предизвикателства. Анаис се натъкна на бушуващ поток, който беше твърде широк, за да го прекоси. Без да се обезкуражи, тя направи сал от листо и преплава, чувствайки се като могъщ капитан, покоряващ високите морета. Тя се изправи срещу надвиснали сенки на по-големи насекоми, но коражът й никога не се разколеба. Използвайки своята съобразителност и ловкост, тя успешно преодоля всяко препятствие, ставайки все по-уверена с всяка крачка. Когато нощта падна, Анаис се озова на края на шепнещата гора, където светът се разкри пред нея като оживена поляна, пълна със светещи светулки. Гледката й спрядаха. Тя осъзна колко обширен и красив е светът, много по-голям от границите на нейния малък мравоняк. В поляната тя срещна възрастен брамбар на име професор Бугарт, който беше пътувал много. Той стана нейн наставник, споделяйки истории за своите приключения и учейки я на ценни умения. Анаис продължи своите изследвания и с времето стана известна като мравката с големи мечти. Нейните разкази за смелост и открития вдъхновиха много млади мравки в мравоняка. Те вече не я виждаха като странен мечтател, а като смел пионер. Анаис се върна у дома си не просто като обикновена мравка, а като символ на надежда и вдъхновение.